Здравейте, добре дошли в Креативен живот с мен Христо. Подкастът, в който се срещаме с хора, които сами избират пътищата си, избират неотъпканите пътеки на живота, избират креативния живот и как да го живеят. Такава е и Вил, която е тук на гости днес. Здрасти, добре дошла. Здравей, мерси, така че ме покани. Много вълнуващо. Нали? Да, много вълнуващо. Окей, само за хората да кажа, да те представя с две думи. Вил или Виолета Димитрова е йога инструктор в София от повече от 7 години вече в България. Правила е много семинари и извън България, нали така? Да. За това ще говорим, но образованието е в сферата на маркетинга. Но интересното при нея е, че всъщност няма някаква странична кариера, фултайм джоб, друг основен, освен това да бъде инструктор по йога, въпреки че започва доста млада и се занимава с това нещо основно. Нали така? Точно така. Добре. Аз казах, че извън България си правила семинари, ретрити и така нататък, но преди да стигнем до там за стой как, да почнем с нещо прясно, да разчупим малко. Ти сега, онзи ден или вчера, се върна от един последният ретрит, който беше специален женски ретрит, нали? Да. Много добро проучване. Само искам да кажа, че каквото... Тук преди да започнем каквото си говорихме, съм впечатлена какво проучване си направил, но да, много подготвен. Само за жени беше ретрита. Е, да, благодаря ти, стара се. Наистина за мен е много важно да съм запознат с гостите. Както ти казах, беше трудно да намеря някакви по-интересни детайли и факти около тебе и в нета, но се справих, не мога да се скриеш. Добре, аз никога не съм бил на женски ретрит. И ми е много интересно да разбера. Аз прочетох описанието на ретрита, видях, че едва ли не са някакви на основата на хиндуизъм, нали така? Това беше предишния. Ами, то прочетах. Да, да, ама... Те са два един след друг. Бяха два ретрита един след друг и единия беше с фокус върху хиндуизма и ученията му. Или говорихме за богове, за различните ритуали и после вече заминах за другия ретрит, който беше специално за женската енергия. Сега, ти хубаво казваш, че не си бил на женски ретрит, защото аз усетих, че вече живеем в такова време, че нали, като говорим за женска енергия, не е хубаво да казвам, това е само за жени. Защото... О, да, да. Да, защото всички нали, си мислят, че се делим постоянно на мъже и жени, пък нали, всеки един индивид си носи и женска и мъжка енергия, така че аз малко дискриминирах, нали, казах, че това е ретрит за жени, пък то... Всъщност, трябваше да е за всички просто хора, които искат да преоткрият женската си енергия най-вече. Това е само така мои мисли тук. Ама те са важни тия мисли. Аз разбирам, че мислиш тази посока. Аз също мисля, както ти казах, много исках този епизод да бъде жена тук на гости. Жена с женска енергия и да се определя като жена и да бъде жена. Защото... Защото аз и съм толерантен, разбирам хората, че са различни, всеки иска да бъде различен, но за мен може да съм по-консервативен, но мисля, че нали, все пак двата пола са си някакси два пола. Много е деликатна тази да. Тема. Да. Уважавам, че това, което казваш. Разкажи ми повече какво се случва на един женски ретрит, че ми е интересно. Ох, ами то беше... Честно казано, ние сме имали, мисля, че два или три женски ретрита, ама така по неволя. Защото, примерно, обявявам събитие, записват се само жени и това е смисъл. И го затваряме като женски ретрит. Но това е първият ретрит, който правя и го обявявам, че ще си бъде женски. Тоест, записват се само жени. И беше... Вау! Просто... Първо, че практиките са... Фокусирани изцяло върху нежността, елегантността на движението. Работи много с мудри, което са енергийни значи. С какво? Мудри. Мудри, мудри да. Окей. В йога наричаме позициите на тялото, упражненията, асана. Така. Движенията с ръце, тези енергийни символи, позиции на ръцете се наричат мудри. Та в женски ретрит работим много така енергийно с тези позиции на ръцете. Работим с много утвърждения. Да. Обикновено имаме творчески задачи на моите или лекции, или творчески задачи, просто опитвам се да имам много активности
И този път творческата задача беше да творят по себе си. Да казах им предварително, че трябва да вземат нещо, което ги кара да се чувстват уверени най-вече. И красиви, и да се усещат добре в тялото си. И задачата беше наистина всички да се пременим както намерим за добре, така че да се чувстваме наистина в пълният си блясък, като за всяка една значи нещо различно. Но всякакви такива малки дейности, които да активират женското и така да събудят желанието за повече създаване, за повече грижа, за следване на интуицията. Това са все такива женски качества. Които могат да бъдат и у някой мъж също така. Абсолютно, да. Който да е, не е задължително да е хомосексуален, може да е хетеросексуален. Не, да. Да, и той също има женска енергия в себе си. Точно така. Също да. Всички имаме и двете енергии. Те, и това говорихме, нали, имахме лекции, в които разглеждахме фазите на жената през месеца, разглеждахме енергийния поток въобще и какво значи точно женска енергия. Да. И е много важно човек да разбере, че всички имаме и от двете. Те не са в някаква борба, едното да отрича другото или да доминира. Те са в една постоянна игра. И всъщност, ако всичко е наред, нали, психологически, емоционално, тези енергии са в хармония. Uh-huh. Така че, да, много е важно всички да знаем, че си имаме едно и също, просто, нали... Все пак сме различни, да, всеки е различен, всеки избира на кое да, или му е дадено да има едно от друго. Точно така, да. Да, това искам според мен да кажа и за мъжете, които слушат, че не е лошо и това, че има женска енергия и емоции, не те прави по-малко мъж. Нали? Да, да, ще, напротив. Ти като жена ще потвърдиш ли това? Аре, да говорим ли за това? Трябва ли мъжете да имат емоции и ако някой мъж плаче, значи ли, че е слаб, колко е клиширано това въобще, че да те питам? Но искам... Не, въобще не значи. Сега, те всички мъже имат емоции, нали, всички жени имат емоции. Сега идеята е, че всеки различно си ги контролира и различно си ги изразява. Да. Според мен това да имаш някакви емоции да бъдат потискани, те просто създава травми и блокажи, дори физически смисъл. То си личи по стойка, личи си по начина, по който човек се изразява през деня си. Се спрямо. Нали, в ежедневието. Така че емоциите са нещо нормално и човешко и е според мен голям проблем потискането им. Пък за жалост децата се учат още от малки, нали, че не плачи сега или... нали, това, за което си ядосва или си се натъжива, е много дребно. Да. Или моето момче, мъжете плачат само като са сами. Така ли? Да. Това не съм го чувал. Аз съм го чувал. Така че и после порасваш и ти отнема много време да осъзнаеш, че не е лошо. Важното е, виж, някой е казал, плачат само като си сам, пък друг... нали... Не плачат никога. Да, така да. Че не знам. Не знам. Окей, всичко е съвсем окей. Това са си нормални, разбира се, да, процеси, които трябва да им се дават, да им се дава свобода. Mm-hmm. Съгласен. Добре де. Сега, как да кажа, женски ретрит, мъжки ретрит, да, ретрит. Какво значи въобще ретрит? Ох, това е една чуждица, дето аз се опитвам да я заменя по някакви начини, ама не звучи много... Как? Намерила ли си нещо, което... Ми ползваме лагер, ползваме ваканция, не. Уикенд... Не, може би... Почивка... Детски лагер, къде е реката. Да, ама тоже... детски ретрит няма? Или има вече и детски ретрит? Не знам. Имаме ретрити за възрастни деца. Кемп. Да, кемп се ползва. Просто йога кемп ми звучи малко... Ретрит означава по принцип да се отдръпнеш. Нали? Mm-hmm. Отдръпваш се, слагаш пауза, прибираш се навътре. Затова се използва много вече за такива ваканции, за такива малки бягства, в които работиш върху себе си. Та на мен много ми резонира тази дума и си я ползвам без срам. Да, разбирам те. Като каза пауза, правим пауза за една секунда само. Много се извинявам на всички, които гледат и слушат. Имах съмнение, че един микрофон не записва. И в тия 30 секунди, в които проверих, ви оказа нещо много интересно. Али знаеш как по време на войната... Ми да, на някакви битки такива на бойното поле. Да. Като усетят, че не могат вече, нали, да удържат. Казват 3-3, 3-3, ти... Да. Време за малко да вземем пауза от живота си, да се презаредим, да се починем, да погледнем към себе си. Да осмислим. Да.
Това е прекрасно. Това е прекрасно. Но преди да стигнеш до това да ти да правиш ретрити и да си човек, който да има авторитета, че нали някой да ти се довери да дойде с тебе на ретрит. Защото според мен е много смела крачка. Не, че не го прави всеки вече, дай да се говорим, но айде да кажем, аз като някоя учителка по литература, айде сега да кажем, как? Аз днеска слушах един друг твой подкаст с тебе, в който ти спомена, че едва ли не от ученичка още си почнала с йога. И то много ранна тинейджерска възраст. Да, да, как стигна до там, нали, заребила се да ходиш, да практикуваш? Как стигна от това да искаш обаче да преподаваш йога? И защо? Това е история, която съм ми разказвал много пъти, обаче мога да навлезам в детайли, нали, които не съм разказвала. Честно казано, те и затова толкова много хора според мен сега взимат нали, това решение и започват да преподават, защото аз осъзнавам, че когато пожелах за първи път да се занимавам с това професионално, бях може би на около 18. Да. И като видиш някой отпред, който нали, води, защото в йога е малко по-различно. В смисъл, там наистина държиш пространство за всички. Трябва да създадеш пространство, което се чувства много доверено, много сигурно, да имаш също някаква все пак мощ, точно така, както каза, авторитет. Mm-hmm. Да имаш знания, да имаш дълбочина и са супер много различни компоненти, които карат хората отсреща да се чувстват по най-невероятни начини. Нали? Карат ги да се чувстват защитени. Първо се едно си им родител до някъде, после се едно си им най-добър приятел. Много е комплексно. Та, както и да е, аз на 18, когато ми се приискало, осъзнах, че всъщност искам да имам някаква власт. Нали? Си го признавам и според мен и затова много често питам хората, които се записват на курс, защо? Нали? Защо искаш? Защото много добре знам, че има нали, това его, което играе и те кара да искаш да си на това място. Ти да ръководиш, да има внимание върху тебе, нали? Да. Макар че вниманието трябва да е нали, върху другите хора. Но имаше нещо такова, имаш някакъв такъв елемент. И точно преди да се запиша на курс, аз го осъзнах това и си казах, това не е чисто, нали? Не е окей тая причина. И се спрях и изчаках 3 години, в които бях по-сериозна с практиката си, работих повече над себе си, така, за да мога да бъда аз самата чиста пред себе си, че вече на 21 имам по-искрени и по-важни причини да стоя от другата страна. Сега то не беше ясно въобще докъде ще доведе това, защото ти като изкараш един курс, разбираш всъщност, че да си добър ученик не е също като да си добър учител. Да. И голяма част от хората продължават нали, да преподават, другите си остават като ученици, знаят, че просто са направили една крачка. Mm-hmm. И остават там. Но ходех при различни преподаватели и накрая намерих една, която наистина много така я чувствах близка. И някак си усещах, аз тогава учех реклама и усещах, че не искам да правя нищо друго. Че това е единственото нещо в живота ми, което ми носи някакво удовлетворение, някакво вдъхновение. И реших, че искам да се занимавам с това. И така, нали, изчаках тези 3 години. Не, че съм казал 3 години сега, аз изчакам. Да, да, да. А просто изчаках да се почувствам готова и наистина да има резон, да не е нещо, което просто е така правя, защото това е гигантска отговорност към другите хора. И тогава се записах на обучението, пък беше перфектен тайминг, защото вместо да ходя в чужбина, тази ми преподавателка беше обявила първото си обучение за преподавателите, го изкарах с нея. И така. Тоест първото в България, направено от български йога преподавател. Да, и тя беше достатъчно така добра да покани двама индиеца, индийски преподавателя, което според мен беше много ценно за това първо преживяване. Добре, тук някои неща ми се иска да те питам. Първото, ти тогава си била студентка по реклама. Mm-hmm. И примерно как реагираха твоите приятели и семейство, като им казват, че искаш да се занимаваш само с йога и това те изпълва и че няма да преследваш кариера или някаква друга работа? Ми честно казвам, не съм имала никакви изблъсъци, защото те, не знам, бяха много подкрепящи, всички бяха mm-hmm. много подкрепящи. Да, много яко. Аз заминах на това си обучение, то е едномесечно, нали, те в йога, реално ако искаш да се сертифицираш там към най-голямата
организация за сертифициране преподаватели, имаш 200 часа, 500 часа и така, да, нали, изкарваш различни левели. И това беше едномесечен интензивен курс в Априлци, да, в планината. И аз тогава реших, че искам да прекъсна обучението си, нали, образованието си въобще в НБО. Осъзнах някакви нещата за тогавашната ми лична връзка. И имах чувство, нали, там, понеже имаше индийци преподаватели, имах чувство, че просто искам да ги следвам насякъде и да тръгна. И аз съм техен асистент и някакси много, не знам, много надълбоко бях тогава в себе си, още в преживяванията. И какво беше въпроса? Така стана. Да. Как реагирах твоите приятели и семейство? Като им казах, че искам да спра образованието си, не реагираха окей. Аз така или иначе го продължих, защото реших, толкова много пари съм дала. Да. Та го продължих, но вече знаех, че... Просто се го доизкараш. Да. Дори смисъл, то беше само формално. Но... Да. А всъщност след това ходиш и до Индия, нали така? Да. Колко време беше в Индия? 2 месеца бях в Индия по случайност, защото трябваше да бъде 1 месец. И една седмица преди да замина, си гледам билетите нещо, или май ги бях пратила на една приятелка да я питам. Аз не бях пътувала извън континента и много не бях пътувала с самолети въобще като цяло. И пращам нещо да я питам дали всичко е наред по този билет и тя вика, ама ти нали се прибираш там на 25 ноември? И аз си казвам, да. И тя ми казва, ама той билет ти е за 25 декември. Е, тъмън за Коледа. Да. И аз... И остана. Ревах, чудех се какво да правя, как така, съм сама. И реших, че ще остане. И ако нещо има, ще си взема билет за навръщане. Да. И така му останах. Останах 2 месеца. И беше... Не знам, който се чуди, особено ако жените се чудят за соло пътувания, дали е опасно, дали е страшно, това е много трансформиращо преживяване, така че на всички препоръчвам да пътуват сами, особено ако търсят духовни преживявания, съвсем окей, стига да са разумни, е нещо, което променя направо живота. Опасно ли е за жена да пътува соло в Индия? Би могло, в смисъл, те си имат... собствени догми, имат си собствени правила и не е зле да се съобразяваш. В смисъл, тогава имах много разговори с други момичета, които ходеха така по потник, това там не е прието. В смисъл, трябва да си покрита с шал или с нещо. И ако нали, някоя момиче от Запада се опитва да бойкотира, е доста възможно да я гледат. Нали, сега много се говори за това, но се води предизвикателно. Така че стига да си разумна и е съвсем безопасна. Хората са много добронамерени. Стига да просто имаш някакво нормално възпитание и да за тази култура. И да се опиташ да спазваш техните правила. Да. Но никога никой няма да те обиди, нали, че примерно ти се показва рамото или нещо. По-скоро ще... Може да се навлечеш неприятности. Не, по-скоро ще ти напомнят. Между другото, рамото да, ти се вижда. Да, ще кажа, нали, тук знам, че не ти е познато, но нали, трябва да се покориш. Но случвало се сега, няма как. Случват се всякакви неща, но Индия е гигантска. Аз си мислих, че е много по-малка държава. Мислих си, че днес съм тук, утре съм на другия бряг, но разстоянията са гигантски. Съответно, хората са много различни във всяка една част, така че всички лоши неща, които чуваме, са нормални. В смисъл, навсякъде има лоши и добри ситуации. Да, тук също. Да, просто тук са много по-малки, пък Индия е гигантска и затова така... Да, и със сигурност има места, които са по-безопасни от други, да, и така факт, нататък. Факт. Но ти беше сама през цялото време или само през този втори месец? Бях сама през втория месец. Първият така го бях нагласила, че имах различен план с различни хора от България. Uh-huh. После се запознах с една французойка. Ти прямо постоянно се запознаваш с хора на пътя. На пътя, в рейса, в някой ресторант, на някой йога клас, в ашрам. Постоянно се запознаваш с хора, така че никога не си сам. Ашрам какво е? Ашрам... е нещо между храм и училище. Uh-huh. Там се случват всички духовни практики. Може да отидеш да служиш и в замяна да получиш практика и напътствия, някакъв тип менторшип от гуру. Да. Но да. Много това е шрам.
И всъщност там придоби някакъв next level сертификат за йога? Не. Там си бях, всъщност придобих доста сериозен next level, нали? Но без сертификати. Бях при двамата ми учители, с които се запознах тук в България. Помагах им, те имаха обучение по това време, учих от тях. Те имат една система, Гурукулам се казва, в която живееш с гуру. Живеете в, нали, в ашрама и ти реално си постоянно около него и учиш от неговите навици. Не е нужно постоянно да си в лекция, но, нали, гледайки той как общува с семейството си, ти така, нали, получаваш уроците си и постоянно, нали, имаш възможност да го попиташ нещо, mm-hmm, и той да ти отговори, но това е една от най-добрите системи да учиш, ако искаш някакво духовно или ментално развитие. Да. Да живееш с гуру. Да учиш. Просто едно менторство. Точно така, да. Да учиш от примера му. Да, и как да кажа, трябва ли човек, ако иска да е добър йога учител, да отиде до Индия и да има гуру индиец? Или не е нужно и може да обиколи и друга, да е в Европа или в България и да стане добър йога учител? То, знаеш ли, аз съм... Какво е добър йога учител? Ми, не ти знам. Имаш, трябва да го дефинираме. Да, ти имаш толкова много, както казах, аспекти в една йога практика. Има хора, които предпочитат да са обвързани повече с физическото. Да. Дали, в вкуса им може да чуеш много силна хаос музика, супер много стойки на ръце, да, работа за корем. Може да станеш такъв добър йога учител с... Всякакви обучения. Ама това йога ли е хаос музика и стойки на ръце? Еми, вече да. Аз също ползвам много различна музика в класовете си. Всякаква, зависи, нали, от темата на класа. Но всичко, идеята на йога, особено в днешни дни, е, че може да бъде всичко. Може да бъде начинът, по който се подтягаш за това кафе и начинът, по който го изпиваш. И идеята е, че йога означава да си слят с момента сега. Тоест да не е умът ти на 100 000 места, да не приемаш... тая чашка за даденост, например, да, този разговор за даденост. Да. Така че ти можеш да намериш йога и в някаква тренировка, нали, в фитнеса, можеш да я намериш в тичането, в рисуването, но за си добър йога учител зависи какво търси ученик. Защото различни ученици, различни практикуващи могат да намерят различни части от развитието си при различни учители и всичките те да са добри. Но ако търсиш духовност, и тази дълбочина на йога, не е нужно да си ходи от Индия, сега не всеки може да си го позволи. Но за мен е много важно да имаш някакъв тип ментор, да си чел древните текстове, да боравиш и да разполагаш въобще и да познаваш теорията от древността. Мисля, колкото и да се е изменила, колкото и някои от нещата да не са валидни и приложими сега, не е зле да се знаят, нали, откъде е тръгнало всичко. Да, т.е. дори тази материя да се изменя, както всяка една, е хубаво да познаваме нейните корени и история. Да. Да. То малко това определение, ето го даде ми прозвуча и като какво е кунг-фу, и моето кунг-фу и твоето кунг-фу. Така ли различно? Не съм много запознат. Малко повече от филмите, това е дошло, но или това, което каза, за да си слят с момента, е един термин, който съм чувал, едно определение за mindfulness. И всъщност това е ли част от йога, да си mindful? Ами да. Да, нали, идеята на практиката въобще с тези, които ти казах, асани, нали, постройката на тялото или мудрите, работа с ръцете или пеенето на мантра или медитирането, всичко това цели само едно и това е да бъдеш осъзнат. Да знаеш какво се случва в тялото, да знаеш какво ти се случва в ума, да знаеш кое те изкарва от равновесие, да знаеш въобще къде може да си намериш равновесието и ние го наричаме център. Центъра, да. В йога глазва център. Та всичко това е йога. Сега, аз честно казано, бих разделила нещата, ако някой иска да стане добър йога учител, да, цялостно и комплексно. Както казах, супер важно е да има тази основа, да се познават древните текстове, да се познава корена. Но ако някой иска да работи с биомеханика, с тяло, вече, честно казано, индийците, там повечко за енергия става въпрос. Ако се интересуваш от енергия, е добре, нали, да черпиш знания от изтока, но ако се интересуваш от анатомия, от биомеханика, от нервна система, вече всичко това се учи на запад.
Да. Така че просто е комплексно. Който каквото го влече и където иска да се развива, както иска да помага, трябва да се търси на различни места просто знанието. За теб къде е истината? В смисъл, аз затова и съм те поканил тук, защото знам, че как да кажа, не си се вкоренила само в енергията, примерно. Как намираш ти баланса? Знам, че правиш и други практики. Да. Не само, как да кажа, класическа йога. Да. Всъщност, не само женски. Да, не само женски. Я да кажа нещо. Йога има много различни направления. Нали? Така, има виняса, има аштанга, има... Нали? Така. Ти към... избирал ли си школа, към която се насочила? Знам, че ти неща може да се променят. Това школи ли са? Къде намираш? Ти къде си в картинката и спрямо и физическата подготовка и биомеханиката и тъна? Ами аз първоначално това обучение, за което споменах, то беше по хата йога. Хата се счита за класическа йога. Понякога в графиците на йога студия може да видите хата, класическа, реално те са едно и също. Да. И после се запознах с другия ми мой учител, който според мен ме изстреля като развитие. Тревор Хокин се казва той, той от щатите. Той се занимаваше с виняса. Да. Обаче учеше за терапевт. Т.е. неговата виняса минаваше много през терапия, много логично построени. Ти ако нали, дойдеш на клас, примерно, или който дойде на клас, ще види, че може практиката... Практиката е подредена супер логично. Започваш от най-леки активации, стигаш накрая до пик поза, която е в средата някъде на класа, примерно. Дали ще е мост, дали ще е някаква друга засукана позиция. И после постепенно тялото започва да се отпуска и да изстива, нали? Той ме научи на това и той много работеше с анатомия, много знаеше какво се случва в тялото, как да бъде подредена една практика логично, така че не да са нахвърлени просто някакви пози. И аз някакси намерих нещо по средата. Нали, ти, когато се обучиш, първо си просто огледава на своите си учители. Yep. Започваш да се чуваш във всичко, да чуваш тях във всичко. Да. Всички думи, всички, цялата ти практика е равно едно копие. Докато не се намериш себе си, в ден днешен, честно казано, след много години работа с виняса, предимно виняса флоу, аз нали, в Инстаграм флоувам, съм Violetta Flows, защото просто този флоу и винясата за мен разкриват много, много дълбочина на движение, на креативност, нали, там създаваш от себе си много, постоянно преливаш от поза в поза, търсиш сила, търсиш стабилност, търсиш гъвкавост, перфектния баланс. И сега в последната година, две, започнах повече да се интересувам от нервната система и от това да отпускаш. Защото забелязвам, хората работят по цял ден, здраво, от сутрин до вечер, и после отиват на йога и понеже не спортуват нищо друго или нямат време да спортуват сутрин нещо и после йога, искат йогата да им е спорт. Да. Идват, искат да си спотят, искат да има сила, искат да има и гъвкавост и евентуално там накрая 5 минути релаксация. Да. И аз го осъзнах това и нещо, започнах да имам вътрешна борба и започнах да преподавам ресторативна виняса. Това си е клас, който аз си го създадох, в който включваме мантра, включваме много леки и прости движения, много повторени, плавни, с фокус върху дишането. Ако един напът ти е супер широк във виняса, то в ресторативна го събирам наполовина, така че хем да има работа в краката, но хем да е много по-щадящо. И това според мен създава чудеса. В смисъл да имаш активна практика или тренировка, каквото и да е, но да си даваш веднъж или там колкото пъти в седмицата можеш ресторативност, време за възстановяване. Да. С мантра, с дъх, с пасивност повече. Обаче, честно казано, само хора, които са напреднали, осъзнават, че имат нужда от това. Всички други опитват да изпомпат до край. Нали, каквото да изпомпат йогата. Изпомпат, да спечелят в йога. Да спечелят в йога. Да. Това е много интересно, което казваш. Защото целта не е да спечелим и да сме най-гъвкавите на постелките. Той няма как, аз това им казвам. Ако искаш да си най-гъвкав или най-силен, отиди на нещо друго. Защото може да станеш гъвкав с гимнастика много по-бързо и много по-лесно нали, с йога. Може да станеш по-силен с много други неща, нали? Пак с гимнастика. За всичко гимнастика. Всичко на гимнастика. Искам всички гимнастика. Чакай, това не е твой подкаст. Това не е твой подкаст. Окей, да. Гимнастиката е супер. Всичко е супер. Просто в някакъв добър баланс. Да. Та някъде там съм сега. По средата между тези две метода или там, както бихме ги нарекли. Това е страхотен отговор.
Разбира се, пошегувах се, но все пак. Ние имаме общ приятел гимнастик. Да, да, да. За Радо говориш, а? Да, да, да. Хората знаят. Аз твърде много ги брина лошим тук. Не. Аз лично съм ходил на йога различни видове. Сега факт е, че не съм бил при тебе, но ще дойда. Ще дойда на Виняса да видя, защото не съм бил на Виняса. Бил съм на хата, хатха, класическа, да. Майна аштанга попаднах веднъж. Бил съм на йога фънк. Беше извън България. Чужбина, случайно, да, попаднах някакъв. Трябва да е в чужбина. Да, то беше. Да, то. Скандинавците са луди. Бил съм и на ин йога. И добре, имаш добър опит. Ходил съм, молец. Да. Ходил съм на, ходих и по време ходих така на йога, защото просто ми беше стрес релиф. Буквално съм заспивал по три пъти. Да. Честно. Нали? И беше много прекрасно. При Лаура съм ходил, обиколаят, дето организираме, че си била хост, да, гост. Знам, да, тя е супер. Да, не, малко пъти съм ходил и после открих гимнастика. Както и да е. Мисля, че йога и духовната част на нещата има своите бенефити и на мен ми харесва. До някаква степен. Но ти каза за Инстаграм. Аз предимно те познавам теб по това, че те следвам в Инстаграм. Твой Инстаграм е готин. Има, мисля, че няма много други български йога инструктори, които да имат толкова фоллоуинг, колкото те в Инстаграм. Може вече и да има. Аз нямам, да, кой знае колко много. Да, ама... Да, има колеги, които си имат. Да, сигурно. Обаче, нашко при теб ми харесва, че много са задълбочени постовете. Как да кажа, вижте сега, разгледайте, докато се говорим и гледате Инстаграма на Violeta Flows. С точка. Без точка. Без точка, извинявам се. И искам да те питам. Сега, Инстаграм ли е място, в което ти... Защото йога е практика, йога е много, всички много неща, които ти каза до сега, но то си е за теб работа, то е full-time job до някаква степен. Изцяло. Да, в смисъл full-time job в смисъл на 9 до 5, то е full-time job в смисъл на 24-7. Да, факт. Как ти се рекламираш, как достигаш до хора, Инстаграм ли е мястото, какви канали използваш за комуникация с твоите ученици? Ами, да, Инстаграм от известно време, може би тук от 1-2 години работи малко по-сериозно от него. Голяма мъка ми е, защото от време на време се чувствам много вдъхновена да пиша, да създавам, а после нямам никакво желание. Той, нали, в Инстаграм и в йога и във всякакви други сфери има много фалш, да, което от време на време доста ме отблъсква и така ме демотивира. Това ще е за следващия въпрос. Да, да. Но честно казано, сега работим над сайта ми. Там ще има много интересни неща и да, надявам се скоро да стане. Иначе предимно студиото. В смисъл, то се създаде едно много силно общество от хора в студиото, които са редовни, те водят други хора и някак си чрез пътуванията, защото аз много наблягам на тези ретрити, за които споменахме, просто създават такива връзки, че някакси не съм чувствала нуждата, нали, някъде друга да търся канали. Имам един малък нюзлетър, който пускам до моите хора. Как може да се абонирам за нюзлетъра? Като ми пишете лично съобщение. Това ли е единствения начин? Еми да, работим, ще бъдем на много сайта ще да, sophisticated и много интелигентно направено, просто... Добре, сме доста бавни. За сега в Инстаграм пишете, ако искате. Пишете ми лично съобщение, включвам ви в нюзлетъра и така. Чиста работа. Да. Така знаеш, че само отбрани хора. Факт, окей, и прекъснахте. Не, то това беше. Добре, това беше. Ти преподаваш само в едно студио, нали? Да. От началото на твоята преподавателска? О, не. Не. Не, преподавала съм, това ми е третото студио, като те имат различни локации. Може да я кажем кои са. Да, да, да. Йога Вайб, те имат няколко локации. Те май са най-големите вече за йога в София. Ами, къде е в София? Аз чух в света. София. Е, света, айде. Да, ами големи са. То в момента има три вериги йога студия. И нали, други много малки също. Но те имат няколко локации. Аз реално съм работила в две студия преди това. Mm-hmm. И после съм работила в три техни локации. Тоест, аз си го смятам като пет сериозни местения и започвано от начало. Да, да. Защото хората ходят където им е удобно физически, нали така?
Ами, и понякога, да, ако много харесват мястото или учителя, ходят специално далече, през три квартала, с метрото, прекачват на Середика. И... Точно така. Да. И това се оказа факт. И аз дълго време, нали, особено в началото, като започнаш и си по-малък, нали, аз съм започнала на 21 да преподавам на хора, които са между 35 и 45. И в началото, много особено на първия ретрит, който организирах сама, се чудих бе тия хора, защо се записват, да, те какво очакват, как така, нали? А той много често се виждаше такова недоумение и в хората, нали, аз на колко години съм, защо съм там, защо аз им водя. Тя всъщност на колко години е? Точно така, нали, с една въпросителна. Но с времето разбрах, че наистина, ако някой кликва с някой друг, ако някой иска да се развива в практиката си или в каквото там друго се развива, ще следи този си преподавател или гуру, или треньор, или каквото и да е, насякъде. Има хора, които са практикували с мен от Гурко, сме започнали, местили сме се тук на Банковски, на булевард България, в мотописта след това, Изток, в смисъл, и това са хора, които не са спряли. И са се препознали до някъде в теб и са решили, че... Да, просто се случва някакъв клик и ние си вървиме заедно. Както те се развиват и аз така. И вау, много впечатляващо това за мен е. Как става този клик според тебе? Защото не може да се опише, но... Ми това пак е енергия. Да. Пак е... Не знам точно как може да се обясни. Но просто чувстваш нещо различно с този преподавател. Аз знам как съм се почувствала с моите и, както казах, нали, ти го чувстваш, че той е човек като родител. Да. Обаче в същото време го чувстваш и като дете. В смисъл, виждаш всичките му аспекти на този човек. Да. И знаеш, че искаш да вървиш с него. Сега той е един обмен на енергия, нали? Аз сигурно давам, хората се вдъхновяват от мен, развиват се, обаче... И после връщат те обратно. Ми, да, аз пораснах с тях. Да. Така че случва се нещо и след време много често се случва, така че вече не я губиш тая връзка, но в един момент усещаш, че си изчерпал все едно... Не си изчерпал знанието, някак си имаш нужда да промениш. Да. И дали да разнообразиш, нали, ако говори малко по-дълбоко, да намериш нещо друго, да си вземеш нещо друго и може да отидеш при някой друг, но винаги тая връзка остава. И това няма нищо лошо. Няма нищо лошо, да. Не трябва да го приемаме лично. Да, да. Хората се притесняват страшно много, че са при някой друг отишли. Да. Няма... Това е съвсем, съвсем нормално. Готино е да черпиш от различни места. Просто има едно изказване, ако искаш да намериш вода, по-добре да купаеш здраво в една дупка, нали, в един кладенец, а не така, в много малки различни кладенчета и да търсиш водата, защото няма как да стане. Това е много интересно. Но когато си дълбал на едно място с един преподавател или един метод достатъчно дълго, че да кажеш, окей, тук приключихме за момента, няма нищо срамно, съвсем окей. Хората трябва да спрат да се притесняват от това. Да, защото то пример е много добър. Може би според мен имаш някакъв вариант. Нали? В един случай си купал, вода няма. В другия случай се напил вече на вода, може би водата е свършила и трябва да купаеш на друго място, или водата е окей, но ще ходиш да проши и друг тип вода. Да, така, да. Нали, сега не трябва да звучи сякаш ти си някакъв водоманяк, но да, страхотен пример. Като се чувам как говоря сега, измислил съм страхотна drinking game за хората, които слушат подкаста редовно. Всеки път, когато госта ми говори нещо, и аз го слушам и казвам да. Да. По 100 пъти казвам да. Ема да. Това е яко, защото такова... Да. Всеки път, когато кажа да, пиете. Окей? И сега се започва. Да. Не, това е много хубаво. Да, извинявам се за лирическото отклонение с пиенето. Но... Нека да поговорим за това. Ти ми разказа, че преди малко за Лисабон. Да. Нали така? Ти си отишла с цел. Ти си била на Еразъм в Лисабон. Нали така? Да. Защо? но всъщност си направила семинари там, нали така? Да. Как стана, че отиш там в Лисабон и организира, и ако тук те познават някакви хора, там не те знае никой, нали така? Защото преди малко, като каза, ретерите и авторитета, нека да кажем, че
ти си изградила, ходила си на курсове, почнала си в едно студио, друго, минали са години, изградила си, доказала си се, имаш хора, които те харесват и идват при теб да се учат и тъна и тъна. Естествено е, преодолява си, повярвала си в себе си и правиш ретрити, да кажем. Без значение колко са години, между другото, аз обичам да говоря понякога излишно, но ето имах един ментор, който, защото продавахме тогава някакви много скъпи неща, и той каза, ако знаеш какво правиш, ако вярваш в себе си, няма значение, че човека срещу теб е на 50, има няколко милиона в джоба, а ти си на 19 години човек. Ако си се научил, ако си научил урока и си уверен, мога да свършиш тази работа. Но как стана в Лисабон тогава? Аз преди това само да... Така ми дойде. Честно казано, аз като гледам по себе си, аз хич не бях уверена. Особено в началото, въобще не бих казала, че съм била уверена. Така че според мен някакси и трябва да кажа едно гигантско благодаря на хората, които са повярвали в мен, въпреки че аз не съм била уверена. Да. В смисъл, ако не бях някакви различни хора, които да видят нещо в мен, да видят някакъв потенциал, и те самите да ми докажат на мене, че го има този потенциал в мен. Не знам, тая увереност, за която говорим, не се появява и така изведнъж. Трябва да се появи някой точно като ангел и нали, той да повярва в тебе, че ти да си кажеш окей, нали, да намериш тази това самочувствие, увереност, че знаеш, че можеш да покажеш. Пък аз, честно казвам, в началото не знаех. В смисъл, съвсем в началото... Откъде знаеш? Нищо не знаех. Практиките ми бяха едно повторение от дигане на ръце, сваляне на ръце. Опитвах се да копирам преподавателици. Но да, просто нали, увереността е супер, това е най-важното. Обаче, ако ги нямаш тия хора около теб, дори да е един, дори да е майка ти, който и да е, но някой да вижда потенциал в теб и каква увереност, мисля, къде да я намериш. Нали? Ами, освен себе си. Да, освен себе си, но човек е смачкан по някаква причина или просто никога не е бил в някаква роля, е много трудно да я откриеш себе си. Трябва да бъдем малко, нали, реалистични, така че винаги има някой там човек, който стои... до теб и те побутва. Ако всеки се замисли, ще си намери един човек, който да си припомни, че го е побутвал. Тоест, хубаво е винаги да изграждаме такива връзки с хората и общества, приятелски или професионални, или семейни, или лични, към които да се обърнем като опора. Ами да, но те си идват наистина като някакво чудо. Типа някакъв... Мислиш ли? Не е нужно да ги търсим. Аз много добре си спомням сега, даже ще спомена двама мои ученика, Ден и Иван. Иван всяка сутрин в 8 идва на йога самичък, месеци наред, ден и вечер сама, никой друг на моите класове. Вау. Месеци наред. Вау. Нали, как съм я създала аз тая връзка? Нали, къде съм ги търсила тия хора? Не съм. Те са се появили, видяли са нещо в мене и почват да ме подкрепят не с, нали, да ми говорят, но ми с това, че се появяват. Нали? Да. Разбира се, че е хубаво да създаваме такива връзки с хора, които ни подкрепят и ни повдигат. Обаче такива хора често са изпратени просто и така. Да ти... Да. Много е интересно. Но при много мен, интересно. Не знам дали се е така. Защото ти също си била там всяка сутрин. Въпреки, че може би си казваш в днеска, нали, дали ще има някой друг, освен Иван. Аз си казвах, леле, повече махам ги тия класове и отивам на клас и Иван казва, Вио, извинявай, че съм само аз, нали, няма да ги махнеш тия класове. То вече е минало целия клас и е бил толкова хубав, само, нали, нищо, че е бил само един човек. Аз как? Няма да ги махна, абсурд. Ама виж сега. Има усилия. На мен също ми се е случвало да ходя на някакъв вид практика и да съм само аз. Човек, това си е индивидуална тренировка. Абсолютно. Както и да огледаш на цената от групова. Да, така, абсолютно. Че, така че е супер. Искам да кажа на всеки, който прави нещо подобно, в никакъв случай да не... Ако нямаш намерение да се задържиш в тази сфера поне 3-4 години, ако искаш просто да пробваш и си казал, еми брат, то не става, тогава спри. Обаче, ако имаш намерение да развиеш себе си, според мен, това, че има двама души, един или трима, стига да не е ключово важно да са група, да, нали? Mm-hmm. Ако няма да играете на въркулаци и трябва да заспите и да има повече хора. Защото преподавате това. Да. Да. Да, така че това е страхотно, което го кажеш. И да,
Важно е да... Ох, много е важно, да. Аз сега на всички, които стават преподаватели по нещо, защото е много масово в момента, пък времето е адски трудно. Просто за нови треньори, за нови преподаватели. Заради в момента COVID е супер лош. Ами заради COVID, заради мултиспорт. Мултиспорт са вредител. Да. И приятел, но повече вредител. Да, според мен, забранете мултиспорт. И просто... Социализма се върна. Да, извинявай, аз говоря глупости постоянно. Пазара е много наситен в момента, защото нали, то си е пазар. Така че всеки, който започва сега и се захваща сега, просто трябва да има страшно много търпение и трябва да се полага усилия. И няма как. Няма как да се откажеш след 2 месеца. Трудно е. Много месеци няма да имате пари, да, и всичко друго, за което сте мечтали. Ако мечтаете да правите ретрити, не е толкова лесно, няма да се случи веднага, обаче се наслаждавайте на времето, в което има един или двама души и проставите всичко от себе си, защото там вече започва растежа. Това, когато започнеш да преподаваш и примерно, нали, заради мултиспорт идват хора, примерно 5 човека на първия клас, защото има удобно, това е много фалшиво и затова според мен създава и нестабилност сега в нашия, да, пазар, защото хората, преподавателите не знаят какво е да растеш постепенно. Да. Ти взимаш някакъв клас, примерно 3:30 след обяд, веднага имаш 5 човека, защото това е удобен клас. Някой поглежда и казва, отивам на този клас. Разбира се, те хората започват да се връщат, защото си ти, нали, и са харесали, да, този човек точно и са кликнали с него. Но този рязък растеж понякога може да е много трики, нали, за егото. Така че аз съм много за това да се расте постепенно. Един човек, 2 месеца, той води още един или някой, да, друг е разбрал. 2, 3, 7, 20, 60 и така всичко е много по-сладко и много по-истинско, отколкото, нали, другото. Хората да идат само, защото има удобно. Mm-hmm. Супер отклонение. Не, никакво отклонение не. Това е отговаря на въпрос, който по-рано застъпихме с това как се промотираш. А има ли отклонения, значи разговорът е по-затворен за мен. Така че да кажем, че отговор е с постепенно и с усилия и с отдаденост към, да, хората. Няма значение дали е физически или в Инстаграм. Кажи, какво мислиш за йога гърлс в Инстаграм? Йога мацките. Дето... йога мацките. Защото човек много е тегаво фида ти като стане с само... има едно мацка, дето е нюд йога гърл, примерно. Да, има, там е различно. Там е различно. Да. Да, къде е границата? Аре, кажи ми, къде е границата? Не знам, аз принципно съм много... По едно време имаше и в йога средите и в Инстаграм един тренд да се пускат много пози в голи снимки, ама не, нюд йога гърл е едно момиче, което мъже я снима, да, те правят изкуство, продават си принтовете, нали, нищо... Да. Ефтино или мръснишко, много са красиви, е, силуети, така нататък. Не беше най-добрия пример. Да, но оттам тръгва, според мен, нали, от това, че тя е много красива, започна да се промотира много това, да си приемаме телата, нали, телата са различни, да, нали, това с дискриминирането на жени и целия казус с сутените и това да кара жените да влизат в някакъв кълъп и да носят определени, да, неща. Както и да е, но имаш един тренд, в който много хора започват да си пускат голи снимки в йога, да, пози. И на мен, честно казано, ми беше много в повече. Не за друго, аз съм съвсем окей за свободата, но като цяло... Факт. Всичко трябва да има някаква естетика. Да. Дали, идеята не е да се снимаш просто гол. Просто няма смисъл, нали? Си снимал в някаква ръкичка и пишеш, нали, да, прегръщам там, да, женствеността си или тялото си и така нататък. Не знам къде е границата. Аз хич не съм фен на пушлостта, по принцип. И много се кефа да има интимност, нали? Да има някаква част от теб, която да запазиш, дали ще за любимия ти, дали ще за себе си. Но това е някаква много дълга тема. Йога е много популярна, защото е красива, изглежда, да, сложно, изглежда трудно, да, изглежда нали, очарователно и много гимнастички, защото тези йога мацки, които казваш, да, повечето са гимнастички, които могат да правят всякакви неща. Факт. И нали, привличат много повече внимание, като са облечени с малко неща. Нали? Факт.
Или за стават определени пози. Да, но... Защото то си има и цяла наука, нали? Как да застанеш пред огледалото? Да, точно. То даже има такива, нали, които ти показват, има туториали. Сега идеята, според мен, на Инстаграм е не колко внимание получаваш и колко лайкове, ами в крайна сметка това как ти се отплаща. Защото за мен Инстаграм е място, в което да споделям и да се свързвам с другите и това на мен ми се отплаща, като тия хора започнат да идват на класовете ми и започнат да пътуват с мен. Нали, тоест, за какво ми е хората да ме харесват, ако, нали, ние няма да имаме никакъв контакт в реалния живот, няма да работим заедно. Точно така. Просто е безмислено. Нали? Точно така. Според мен всеки, който прави нещо и го показва и споделя, и, защото социалните мрежи, Инстаграм с няма години може да спре от същество. Няма значение мястото. Въпросът е да си кажеш това, което правя, не само какво ще ми донесе корисно, какви последствия ще донесе, каква светлина ще ме представи. Искам ли да съм просто поредната мацка, да се показва дупето, нали, колкото и да е яко. И кои са хората, които ще гледат и ще лайкват. Нали? Дали са хора, които са заинтересовани от практиката, или са някакви пичове, дето цъкат само, нали, с речица. И вече има по-добри мрежи за това, като OnlyFans, примерно. Скоро разбрах за това. Да, той, и там може би ще има развитие, но е много важно да... да си кажем, да си го зададем този въпрос, кои сме ние, какво правим, какво показваме и какъв инфлуенс искаме да дадем. Точно така, да. Какви са ни приоритетите, какви са ни целите. Аз съм имала някакви фотосесии, в които, нали, дори са ми казали, че съм ми казали, че съм консервативна, нали, че не искам да показвам много-много. Просто не е това светлината, в която искам да бъда, нали. И на мен идеята ми въобще е начина, ние в йога го наричаме служене, нали? Това да служиш на другите, работата ти е служене, всичко, което създаваш е в някаква служба на другите. И това въобще не е включено, нали, за мен поне, няма нищо общо с глутата или разголването. Да служиш или... на другите. Да. Да. Между другото, много хубава дума. Не знам на български дали звучи толкова добре да служиш. В йога Сет Годин доста я ползва в книгите си за маркетинг. Да. Че целта крайна сметка на един бизнес е да служи на клиента. Един артист е да служи на феновете, на един йога учител и така нататък. Много ми хареса това. Така да е, преди някакво време стигнахме до Лисабон. Как организира там? То при колко време беше първо? То е минало време. Преди 6 години трябва да е било. Толкова. Аз се заминах на Еразъм, бях последен семестър, нали, последния влак за Еразъма. И реално трябваше да си напиша дипломната работа там. Това ми беше. И ти като отидеш за дипломна работа, поне при мен такъв беше случая, имаш много малко часове, просто 1-2 класа в университета и през другото време трябва да пишеш дипломна работа. Нали, като се, тогава поне така беше, когато се върнеш, никой не ти проверява писал ли си или не. Да. Аз вече знаех, че не искам да се занимавам с реклама. Нали, аз впоследствие, в крайна сметка, се занимавам с реклама, просто нали, в съвсем друг контекст, свързан с мене си, но реших, че дипломна работа не ми се пише. Супер. И на мен цялата ми идея... Нали, другите хора се записаха, учиха португалски, всеки си правеше нещо. И аз реших, че искам да си правя това, което си правя. Искам да създам ретрит, да ми е първото събитие извън България. Още преди да замина вече го обявих, бях намерила, защото той е един гигантски ресърч, да търсиш перфектното място, да. Едни безкрайни имейли с хората, за да разбереш... Стане ли няма ли стане? Ми да, всичко дали е точно както си го представяш, трябва да намериш кой да готви, транспорт, супер много неща са, затова някой като в момента особено има толкова много събития, много е трудно и отговорността е гигантска. То още преди да замина за Португалия, започнах да го организирам. Записаха се хора, той се запълни. Яко. И аз бях на седното небе направо, не можах да, нали, както ти казах, не можах да повярвам, че тия хора се записват. Заминах и как започнах да преподавам? Не си спомням. Бях на един клас, отидох на един клас и момичето ме видя и ми казва, ти преподаваш ли? Да. И аз си казвам, да. И тя ми каза, чудесно, ние търсим, нали, йога преподаватели. Може ли, искаш ли да започнеш да водиш? И всъщност тогава започнах така да водя там. Студиото, то беше нещо като хот йога в един
купол се събирахме, както и не. И класа много се напълни. Те ме молиха, нали, направи уъркшоп, направи събитие, започнахме да работим с тях доста активно. Яко. Дойдоха и много хора от, от университета. Беше много, много яко. Имаше един йога фестивал, аз там се свързах с една друга мацка, която водеше. Тя имаше студио. Mm-hmm. Запознах се с нея, казах и, че водя, дали има нужда да, да има преподаватели други в нейното студио. Тя много се изкефи, водих и при нея. И реално си преподавах две студия, направих събитието и, и така. И... Колко време продължи ти? 6 месеца беше там, не? 6 месеца май са. 6 месеца, един ретрит. И много уроки. Който готвих 4 месеца. И много пътуване. Абсолютно нула. Абсолютно на нула бях финансово. Да. Даже сигурно съм била на минус заради цялото пътуване. Но опита беше... Разбира се. Не сравним, да. Ето, че, защото аз в студентството си нито на бригада отидах, нито на такова на еразъм. Което много хора казват ти за какво си студент, нали, ако не го направиш едно, поне едното. И има сега едно такова, нали, предполагам, че може би не слушат и студенти, не знам, че нали, като отиш на еразъм и само купони, пиене и не знам си какво, но ето, че зависи човек какви цели си поставя и какво иска да прави в този живот, нали. Да, и така, в пример е много готин. Да, просто ние бяхме в дипломантски такъв семестър и никой от моите съквартиранти не беше на тая вълна, като че ли. Да. Всичките искахме да си създаваме някакви неща, всичките искахме да си работим и като цяло всички около нас много си купонясваха, просто аз въобще не бях на тази вълна и... Да. Така. Което не е лошо. А в други места извън България, освен на Лисабон, правила ли си ретрити или, да. Или уркшопи? Да, уркшопи не, макар че се каня в евентуално, нали, да, да направя някакъв клас така в други студия извън България. Иначе пътували сме, да, имаме ретрити в Бали, в Тайланд, да. В Гърция, къде още, в Испания. Да. Имаме, да, на някои места. То Бали май е много популярно място за женски ретрити. Да. Ми не само за женски, всички искат да отидат до Бали. Защо според тебе? Ми, защото е, всичко е социални мрежи. Красиво, както се казва, на инстаграмабъл, вкусна храна, красиви гледки, луксозни настанявания за малко пари. Да. Има много йога. Така че е интересно. Интересно е да се... Аз не съм бил. Ще видя да някой ретрит да отида. Женски. Да, може. Женски. Той има едно от такива, дето са комьюнитите, които са още преди COVID, което вече всички сме home office. За дигитални номади събират, нали? Има много бенефити. И разходи и тъна. Добре, наш по-мем се иска да малко си да приключим с това, което започнахме горе-долу. Защо в йога ходят повече жени, според теб? Ох, ами това е много, не знам, много е странно, защото принципно йога в началото е била за мъже. Интересно. И жени въобще не са практикували. Практиката е била, то дори не е било позволено, дори цяло само мъже се занимавали с това. Сега не знам, не мога да ти кажа. Бих казала, че жените търсят повече емоционално развитие и... И духовно? За духовно не съм сигурна. Ако един мъж тръгне по духовния си път, нали, тръгне да се развива в каквото и да е. Често казано, ако мъжете тръгнат да се развиват в каквото и да е, ще бъдат много по-дисциплинирани от жените, много по-бързо ще напреднат. И ние така го наричаме в йога, че горят в практиката си. Повечето мъже, които аз познавам с сериозна практика, те практикуват по 2-3 часа на ден. Защо според теб е това? И то е доказано, че жените мислят много повече, през ума им минават много повече мисли, отколкото на мъжа в ума. Wow. Супер много се разсейват, според мен, жените с всякакви други грижи. Mm-hmm. Не знам дали това е с времето. Мисли, че е някаква амбиция, която при мъжа повече има или... Повече мъжка енергия е това. Може да, може да е, да е някакъв тип амбиция, обаче там има, ние го наричаме дисциплина, нали, тапас. Да. Това да си постоянен в нещо. Това копаене в кладенеца, за което говорих, просто е факт. Сега сигурно някой психолог може да го
да го обясни. Да, може, а то не е нужно. Но мъж появи ли се на клас и ако нали му хареса, ако се напасне с тази практика, ще бъде супер редовен. Да. При жените се наблюдава... Не знам как да го кажа. Да. Просто сме малко по-разсеяни, по-непостоянни... И причините са съвсем различни. Някои търсят естетика, други търсят да станат по-гъвкави, трети търсят повече успокоение. Нямам представа. Според мен специално за йога, просто в момента се счита за нещо женско. Да. Нали, защото са повече разтягания, повечето мъже не ги интересува много-много да така са е. Разтегнати или да са мобилни. Повечето мъже искат да са силни, здрави, да. Нали, оформени по някакъв начин. Но... Да, затова. Напоследък мисля, че и те... Докато не почне да боли половината тяло и да усетиш, че трябва малко да наблегнеш и на други части. И че всъщност нали, мога да, ръката ти да прави други движения, освен от тук да стига до тук. Да. Нали, тя може да се изпълня, да дойде назад и така нататък. Да, но просто нали, ми беше интересно какво ще кажеш ти, защото има такъв тренд явно. Не, че е лошо. И не мисля, че нали, за мъже е лошо да ходят на йога. Напротив, и до някъде, според мен си мисля, че не е достатъчно динамично. Мисъл йога, ако си помислиш йога, ще си представиш нали, нещо много бавно, флегматично. Пък те, както казахме, има различни стилове. И за всеки кой има по някакъв тип практика. Така че може би затова се въздържат да се появяват. Но като цяло има. При мен има едни хубави 10-20% в залата обикновено от мъже. А което е има. Което си е, което да, си е, което си е сериозно. Да. Да. Ами мъже ходете на йога. Или всеки, който на каквото иска да ходи. Ами добре, доста поговорихме за йога, което не е толкова типично за този канал. Но. За мен да. Не, то е интересно. И мисля, че и други интересни неща споделихме относно креативния живот. Какво като чуеш креативен живот, какво си казваш? Просто това е фидбек за мене. Ако искаш да отговориш на този въпрос. Като чуеш заглавието на този подкаст. Защото, примерно, съм получавал фидбек в началото. Я кажи, какво ще ти казваш. За чуждицата ли? Не, чуждица ли? Ами, чуждица. Защото, нали, има творчески живот. Творчество е много хубава дума. Принципно, творчеството го свързваме с... Земята, пък земята е женска енергия, нали, това, което се създава. Да, да, да. Това ми идва днеска, нали, това си мислих, като ми каза. Аз го питам на каква тема ще бъде подкаст, така, креативния живот. Но творческото свързваме с жената. Тя създава в хиндуизма дори, нали, силата на жената е толкова мощна, че тя може да създава живот сама от себе си. Може да, нали, да твори сама. Това ми идва на ум. За земя се сещаш. Ми земя, създаване. Да. Да, женска енергия. Подкаст за женска енергия. Както преоткрием жената в себе си с Христо. Да, интересно. Един познат ми беше казал, че звучи като предаване по телевизията с едно водещ Цветан Каризова. Но да, ми беше интересно. Аз не се бях замислял, че всъщност имам чуждица, нали, в заглавието. То толкова ми е станало естествено тая дума да я ползвам. Получавам фидбек такъв, че ползвам чуждица. Доста, но няма значение. Дори се опитвам да не ползвам чак толкова много, защото нали, разбирам да съм живял 30 години в Лисабон. Не, просто вече всичко е много в Лисабон. Всичко много глобално, да, и всичко много се слива и за мен мисля, че хората малко не е нужно чак толкова да се вталясваме. Съвсем вреда на нещата. Да. Стига не е натрапчиво. Да, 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 и някои хора нали не разбират какво толкова говориш. Всъщност това се оказа. Получих такъв фидбек. Да. Да. Добре. Ми, супер много ти благодаря, че за този разговор, който проведохме. За всички, които слушаха, ще има линкове в описанията и в YouTube, и в Spotify, в Anchor, към линковете и профилите на Vue. Последвайте, ходете на йога. Ако искате, запишете за нюзлетера. И ще се видим отново съвсем скоро. Vue, още един път много ти благодаря. Мерси, дано да е било полезно и интересно. Със сигурност. Намасте.